Здравейте! Вие сте с предаването на телевизията на Медицински университет Варна Movie TV да поговорим за. Наш гост е професор Христо Кожухаров, ръководител на катедрата по психиатрия и медицинска психология. Добре дошли в нашето студио, професор Кожухаров. Здравейте! Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана да поговорим за една много важна тема. С професор Кожухаров ще говорим за стреса. В динамичния свят, в който живеем, стресът е нещо, което неизменно съпътства нашето ежедневие и изчерпва защитните сили на организма. Професор Кожухаров, нека да започнем от там, да обясним какво всъщност представлява това състояние. Стрес е един много комплексен, мултидисциплинарен проблем. Ако поканите физиолог, то ще го опиша от физиологична гледна точка. Ако поканите патофизиолог, той ще погледне пак физиологичната, но през призмата на патологичното, което може да се случи, когато настъпи дистрес. Когато поканите човек като мен, който е психотерапевт и психолог, той ще го погледне от реалистична, според мен, гледна точка и психологична, разбира се. Какво се случва? Понякога си мисля, че съжалявам, че не живея в едни по-стари времена, когато е нямала индустриална революция, когато е нямала цялата дигитализация и когато нашите прародители са отивали да свършат работата, са нямали дори часовници и просто са се ориентирали по първични неща, като кога изгрева слънцето и кога залязва. Ние сме в един постоянен стрес. Дори днес аз трябва да свърша визитация малко преди да дойда тук, от тук пък ще бързам да отида на следващото. Това води до следствието, че организма ни не е в хомеостаза с околната среда. Нашия организъм се опитва чрез механизми за справяне да се нагоди. Понякога нагаждането, приспособяването има някаква цена. И тази цена преминава през нормално справяне до патологично справяне. Ако говорим за патологично справяне, тогава от психиатрична гледна точка настъпват реакции, които са свързани с стрес, реакции на стрес и разстройства в адаптацията. Такава примерно е стресовата реакция. Ако върнем малко назад призмата в България, в частност във Варна, хайде да не говорим само за COVID, и преди COVID имаше други стресогенни събития, такова беше наводнението в Аспарухов. Имаме пациенти, говоря за него, защото на визитация една пациентка ми спомена точно за това. Тогава тя преживява ужас, преживява стресово събитие и веднага след него настъпва някаква реакция. Настъпва физиологична и психологическа реакция. Физиологичната реакция наподобява на реакцията, примерно, при паническо разстройство. Пациента става тревожен, мисли се, че може да умре, започва да не може да диша, започва да смята, че сърцето му ще спре и така нататък. Ако тези симптоми настъпят минути, часове след събитието, тогава говорим за остра стресова реакция. Понякога обаче нашата психика е сложно нещо. Тя успява на първо ниво да се справи, примерно преживеем катастрофа. Първите дни не се случва нищо. Ние успяваме на рационално ниво да кажем по-добре, че сме останали живи, никого не сме убили, това са едни ламарини и така нататък. Но минава няколко време, обикновено 30 дни, и след това, до 30 дни, настъпва реакция, която се нарича посттравматично стресово разстройство. Тоест имаме един скрит латентен период, през който симптомите не са били изявени или не сме ги забелязвали. След това се появяват така наречените флашбекс, т.е. спомените оживяват през деня. Вечер започваме да имаме
травматични сънища, да се събуждаме неотпочинали, през деня треперим, имаме друга тревожност. Тоест, нашата психика прави опити да се справи с стреса, не винаги успява. Всъщност, вие говорите за стрес, който се е появил в резултат на някаква случка, било то природно бедствие, mm-hmm. катастрофа, mm-hmm. нещо, от което човек се е стресирал. Да. А от какво друго може човек да стигне до това състояние? Ние живеем във време, което е динамично време. От една страна отвън има изисквания, които са към нас. Обществото, родителите ни, близките ни изискват от нас. Отделно и успоредно с това ние започваме да изискваме различни неща. Тоест, част от нас като структура, като психологична структура, като темперамент, като характер, сме такива, че искаме за кратко време да отметнем всичко, да свършим много работа, да го кажем най-общо, работохолици сме. Точно тези хора, които са такъв тип типа, се нарича това, те започват да имат високо кръвно или артрит, или бронхиална астма, не защото са генетично обусловени тези, те може би са генетично обусловени, но не биха се развили, ако не бихме били такъв психологически характер. Понякога това желание да бъдем на ръба, да се справим, да успеем или да го преживеем по особен начин, натика в една друга посока. Дали да вземаме някакви лекарства, говоря легални, които да ни намалят вече напрежението, защото иначе не може да спим, не може да изпитваме удоволствие по начина, по който сме изпитвали преди, т.е. е настъпило нещо като прегаряне, или да пием алкохол вечер със същата цел, или да залагаме някъде хазарт, или да си купуваме скъпи вещи, или най-как да кажа това, което обществото толерира, защото аз минавам от събраненото към позволеното, да стъпчем с храна, да правим булимични пристъпи. Така че по някакъв начин желанието ни да се справим с стреса, желанието да се справим с физиологичния отговор към външните условия и физиологичния отговор към нашите вътрешни изисквания води до множество, би могъл да доведе, разбира се, до множество последствия, които са вредни за организма ни. И аз ви описах една рубрика, нали, разстройства, свързани с преяждане, с злоупотреба с храна, злоупотреба с дроги, злоупотреба с алкохол, т.е. неща, които след това от злоупотреба преминават в зависимост. Но всичко това може да е и в резултат на нещо друго, може би не на стрес. Как всъщност да разпознаем, че сме стигнали до такова състояние на стрес? Предполагам, че много хора си живеят с него без изобщо да подозират, че всъщност нещата, които им се случват или не се случват, са точно в резултат на стреса. Да, наистина е малко спекулативно да кажем кое е яйцето, кое е кокошката. Затова има скали, които могат да оценят стресогенни събития. Примерно, част от скалите оценяват кои събития са стресогенни. Примерно, смърт на близък, развод, загуба на работа са изключително стресогенни събития. Естествено, преживяване на катастрофа, преживяване на някакво бедствие, също са стресогенни събития. Интересното е, че когато става въпрос за по-масови такива събития, които засягат повече хора, не всички хора реагират стресогенно и не всички хора, ако реагират на този стрес, реагират по еднакъв начин. И това е така, защото освен външния фактор, стресогенния фактор, има и вътрешен фактор, т.е. хората са различни и ресурсите им за справяне, това се нарича копинг стратегия, как се справяме с тези събития, са различни. Ние не можем да променим нашия темперамент, ние не можем да променим нашия характер, ние сме станали такива, каквито сме, не можем да променим нашите гени. Но може да се научим да разтоварваме неща от себе си, психолозите казват да вентилираме неща, които ни натоварват. Аз винаги давам примера като една тенджера.
Тоест, ако когато почне да ври, не махнеш отгоре по хлопака, то ще избухне, ще стане взрив. Нещо подобно става след стресогенно влияние отвън, така реагира нашата психика и оттам и нашето тяло. Въпросът е, че няма точни определения, които да са му еднакви за всички, кое е стресогенно. За вас и за мен, може би, сходни събития действат различно стресогенно. Да, ако са застрашени близките ни, ако е застрашен живота ни, ако е застрашено нещо, което е важно за нас и то е остро, обикновено реагираме сходно. Но много често дребни хронични травми, това, което се нарича фрустрация, незадоволяване на основни потребности, това примерно да кажем, че аз пътувам, има няма 6 месеца или работя в чужбина, не виждам близките си, че нямам интимен контакт с партньора си, че бидейки отделен не мога да общувам с приятелици, че не мога да ходя да спортувам. Тези неща, тези фрустрации, тези незадоволяване на важни за мен потребности са като температурата, която се покачва или като капката, която капи на едно и също място и в един момент вентила вече не може да върши предпасната си роля и организма декомпенсира. За жалост, това извинявайте, че ви прекъсвам, но тъй като дадохте конкретни примери сега за неща, в резултат на които може да се натрупа напрежение и да се отключи този стрес, като изключим конкретни стресогенни фактори, примерно като катастрофа, бедствие, загуба на близък човек, имайки предвид всичко това, което казахте преди малко, от тази гледна точка, можем ли да кажем кои са най-засегнатите групи? Най-застрашени да отключат това състояние на стрес, говорим като възраст или като професии? Ами, колкото е по-възрастен един човек, толкова по-вероятно е механизмите му за справяне да са дали заради физиологичното му състояние, дали заради психологичното, дали заради изолацията, да са по-негодни за справяне. Ако е болен човек, ако живее сам, с възрастта, за жалост, дори при физиологичното, при нормалното старение, ние засилваме чертите, които сме имали преди. Ако сме били по-подозрителни, мнителни, ние ставаме параноидни. Ако сме били по-пестеливи, ставаме примерно скъперници. Тоест, една ситуация, която младият човек, тук примерно, за жалост трябва да се върнем отново към яйцето, коронавируса, младият човек ще каже, едно грипче ще го преболедувам, възрастният човек го приема за края на света. И то може да е края на света, след като той така го приема. Тоест, тогава този фактор, че някой трипти по телевизията ще му казва колко са починали и колко са разболели, на него ще му действа много по-стресогенно. Той ще се преживява, ще се унифицира с тези хора, че той е следващия. Това е страшно. А децата от какво се стресират днешните? При децата има някои неща, които са близки с това, което казах, са възрастни, но които са различни. От една страна, пак зависи, деца е една широка категория, но ако говорим за тинейджерите, тези между 11 и 17 години, от една страна, те са в етап, където израстват, смятат, че нищо не може да ги засегне. От друга страна обаче, за тях също е много важна примера на значимите. Може да не е задължително родителите, но хората, които са сред тях. Ние сме царе в това, в медицината, не само психиатрията, да лекуваме последствията. Много добри хирурзи сме, много добри терапевти сме, много добри психиатри, но изключително е нерентабилно от всяка гледна точка, не само финансова, е да лекуваш последствията. Аз бих се обърнал към това какво трябва да правим. Първо, трябва да възпитаваме, говорим за децата, независими личности. Зависимия човек живее в страх. Зависимия човек е тревожен. Зависимия човек си мисли, че в един момент той ще бъде изоставен. В един момент партньора му ще си замине, ще загине, децата му ще заминат и така нататък. Тоест, независимия човек
е научен да приема нещата, които се случват и да има стратегии за спряване. Това е първото, което. По отношение на работата, за жалост повечето ние лекарите сме такива, работа става нещо изключително важно. Тя е все и все за тебе. Дава ти идентичност, дава ти пари, дава ти много неща ти дава, но много ти отнема. Ти не можеш да бъдеш омнипотентен, не можеш да си всемогъщ да спасяваш всички. Някой е недоволен, някой естествено не успяваш, затова ти трябва да имаш алтернативи. Лошо е да залагаш на една карта, каквато и да е тя. Ако ти не обучиш младия, ние като ръководители имаме тези функции, ако ти не обучиш младия специалист, че той има и други места, където може да бъде ценен, успешен и така нататък, той ще направи в един кратък период от време бърнаут. Той ще прегори. Трябва да мислим за тези неща, но ситуацията е сложна. Ситуацията е сложна, пак казвам, защото ние живеем в конкурентно общество. Аз виждам нашите студенти сравнение с времето, когато бяхме ние студенти. Това беше модел, който ние чувахме, че е само навън. При нас беше много повече да се помагаме. Ние бяхме едно цяло. Сега и в добрия смисъл, но за жалост. Психологически не само в добрия, другия конкурент за тебе. Така че това е едно напрежение. Това е едно постоянно напрежение, че ти трябва си постоянно на педали, ти трябва си постоянно готов, ти не можеш да се дадеш почивка. Нали, в лошите ми представи, това е като в една индустрия банкова, където те не спят никога, защото винаги някъде има отворени пазари финансови. Ей, това е най-лошия пример за стрес и за психиката. Искам да цитирам руският психолог и психотерапевт Михаил Литвак, който, ако не се лъжа, миналата година почина. Той е казал: мнозина вярват, че имат добра психологическа подготовка, тъй като успяват да поддържат външно спокойствие с вътрешен стрес. Но това е пътят към болестта. Това е което той е казал. Така, стрес в психологията, неврологията и психиатрията е състояние на силно физическо нервно напрежение, предизвикано от негативни фактори или отрицателно физическо или емоционално въздействие и усещане. Може ли действително човек под стрес да поддържа външно спокойствие? Аз бих казал това. Ние трябва да се научим, че живота е за да го живееш. Ние не сме артисти, които сме постоянно в роля. Най-големият проблем на един артист е, ако не може да излиза от роля. Това, което е казал руският психолог, е абсолютно вярно. Това е убийство. Т.е. ти да си в една постоянна роля. Аз да съм постоянно всемогъщия шеф на катедра, всемогъщия ръководител клиника, всемогъщия баща, всемогъщия съпруг. Не, аз съм слаб, аз съм уязвим, аз мога да сгреша, мога да объркам, мога да не направя нещата вярно. Когато сваля маската, като сваля ореола, защото това е ореол на безпогрешност, тогава ще ми е много по-леко, защото тогава не е нужно да контролира всичко външно. Хората, психологически е доказано, които имат добър вътрешен, а не външен локус на контрол, се справят по-добре в стресогенни ситуации. Може ли действително да излъчваш външно спокойствие, докато вътрешно си... Да. Това не напряга ли допълнително човешкия организъм? Много напряга, може би без да го съзнаваш. Много напряга. А вие като специалист можете ли да различите един външно спокоен човек, че той всъщност е... Да, бих могъл, не винаги. Комуникацията е нещо, което има вербално и невербално общуване. Вербалното може да е изчистено. Погледайте политици, тези, които са ушлайфани, те много неща не показват, много неща не казват. Но по невербалното, по жестови, по мимики, по дълго като си с един човек, ти можеш да усетиш това. И аз пак казвам, кого лъжиш? Няма смисъл да лъжиш. Ти не можеш да излъжиш всички. Най-лошото е, ти лъжиш себе си. Не си свърхчовек. Това не са вицови за Чак Норис. Ти някога ще бъдеш уязвен. И когато бъдеш уязвен, най-големият проблем е, че това по принцип са нарцистични хора. Тези нарцистични хора, образно казано, те обличат белия костюм. И белия костюм трябва да няма петънце и да няма никакви гънки. Но някога се появява петното.
това желание да контролираш всичко е, има голяма цена. И цената обикновено е, първо са психосоматичните заболявания, второ са реакциите на стрес и трето, падането е жестоко, когато ти нямаш властта, нямаш вече публиката, тогава ти декомпенсираш. Ти трябва имаш алтернатива, където да го получаваш това. Ние с вас не се виждаме често, но тук от известно време си говорим. Аз под стрес ли съм, примерно? Сигурно сте под стрес и аз съм под стрес. Сигурно сте под стрес, защото ние сме професионалисти. Ние искаме добре да свършим нашата работа. Вашата работа е да изглеждате добре, да зададете правилните въпроси, да изглеждате професионално. Стресът идва от това, от вътрешните ви съмнения, дали отговаряте на това. Сигурно на някакво ниво, несъзнателно, предсъзнателно, ви се питате. И това поддържа един стрес. Стресът не е само нещо лошо в някаква... Да, това щях да ви питам, има ли положителен стрес, такъв, който да не унищожава защитните сили, трудно е, напротив? Да, трудно е да намерим границата, но иначе няма да го има хъса, няма да го има желанието, няма да има мотивацията. Въпросът е да намерим златното сечение. Вие на няколко пъти споменахте за коронавируса. Има ли сега в тази ситуация, в която сме от близо една година, повече прояви на стрес сред хората? Да, определено. Пак казвам, аз говоря емпирично, аз говоря това, което виждам, не го изследвам, но съм убеден, че когато започват такива изследвания, категорично има нарастване на тези разстройства, за които ви казах в момента. Разстройства от невротичния спектър, тревожните разстройства. Има повече пациенти с паническо разстройство, с генерализирано тревожно разстройство, с реакции на стрес, с злоупотреби, с храна, с вещества, легални и нелегални. Това е, знаете ли, една от причините не е само кой какво говори, един щаб, другия щаб и така нататък. Не е само, че животът ти е застрашен. Това го има. Има обаче и нещо друго. Че ти функционираш по един начин, който не е типичният за теб. Това е трудно. Че има и нарастване на проблеми в семействата, защото удушника до сега е бил, че хората са пътували, правили са приятни неща заедно или по-отделно и това е бил удушника. Сега това го няма. Те седат, четат книги, гледат филми, ядат заедно, малко се разхождат, особено като не се разхождаха. И проблемите, които преди са били някъде потушавани, избояват. Така че домашното насилие категорично е скочило, агресията е скочила, раздели или... Хайде, не говорим за разводи, защото много не се женят, според мен също. Добре, преди да чуем вашите съвети как човек да се справи с стрес, ако той е наличен и има ли изобщо начин да го предотврати, предлагам да видим едно кратко видео. В нашия университет се полагат много грижи за доброто физическо и психическо здраве на студенти, преподаватели, служители. Нека да видим това, което сме подготвили и после ще коментираме. Изкуството да живееш в България съвпада с добре освоени умения за преодоляване на стрес, несигурност и всякакви негативни емоции. Техниките на йога помагат за справяне с всичко това, с системата от физически и дихателни упражнения, медитация и релаксация. Според инструктор Катя Кирова, йога ни учи как да запазим баланса си, когато сме радостни и щастливи, и как да преминаваме с успех през стресови ситуации, запазвайки самообладание. Когато започнах заниманията миналата година, имах доста оплаквания, които наблюдавайки се, постепенно започнаха да очумяват, но най-хубавото, което е, това е, че ни зарежда с много положителна енергия, която на следващия ден, особено след едно занимание по йога, се усеща и в работната ни среда, и в нагласата ни въобще за работа, във всяко едно отношение. Започваме винаги с релаксация, която след един напрегнат ден ни отпуска много добре. След това започваме самите упражнения, които не са много натоварващи, но са достатъчно така силови, за да могат да те раздвижат добре. И
През цялото време се смеем. Както казвам, аз тук освен йога имам и смехотерапия. Чрез йога упражненията и йога практиката ние успяваме да премахнем, ако имаме стрес, напрежение, болки, дори и мисли, които не искаме да бъдат в нашето съзнание, да ги премахнем, да ги освободиме. Тези занимания по йога, за съжаление, в момента не може да се практикуват. Подходящ ли е, професор Кожухаров, този начин за справяне с стреса и какви други начини има, за да го преодолеем? Изключително е подходящ. Аз честно казвам, съжалявам, че нямам, как да кажа, и преди коронавируса, пък и сега мотивацията да го правя. Категорично е подходящ. Подходящи са начините, където ние не мислим, поне съзнателно, за проблемите. Йогата е пример за това. Да правим неща, които не сме правили в предходната ситуация заради заетостта ни. Тоест, сега да отделим повече време за тези хора, за които ни нямаме време, иначе, защото сме много заети поради другите неща. За родителите и за децата ни. Това е важно. Да се усъвършенстваме по начин, по който искаме. Език ли ще учим, ще бродирам или ще готвим ли. Част от хората около мен правят това и виждам, че се чувстват щастливи. Преди не са имали времето за това. Мислили са, че нямат времето. Йогата и всички нетрадиционни методи са чудесни. Дали ще вземам и не е нужно всички да пием лекарства. Аз като видях списък от лекарства, да стане лошо. Може да е хомеопатия, може да е ароматерапия. Има много неща, нетрадиционна медицина, която може да вземаме, за да повишим тонуса си, да го кажем най-общо. И слава Богу не са забранени в момента, малко е студено, но това ще мине във Варна, не е дълго, не е забранено след природата. Едно от хубавите последствия, според мен, които виждаме, че хората излизат от градовете и отиват сред природата. Може би природата е най-добрия лечител. Да. Всъщност ние бяхме направили обратния път, който за мен не е напълно нормалния път. Хората са свързани с земята, хората са свързани с природата, природата дава много. Нека да се върнем там. Така че дори част от тези неща да направим, ние ще имаме чувството, че сме използвали кризата за нещо, което е положително. Знаете, че на китайски, че иероглифа за криза значи и шанс. Мой личен опит, като не само личен за мен, а и като професионалист, показва, че най-ценно е да използваме кризата, да променим нещо, което иначе по различни причини не бихме променили. Така че, което от тези неща да започнем да правим последователно, мисля, че ще ни даде смисъл, увереност, цел. Това, че ние нямахме хоризонт, беше голям проблем. Сега има някакъв хоризонт. Има ваксини, има топло време, има нещо друго. Важно е да чакаш нещо. Помага да говорим с хората. Говоренето е нещо, което ние нямаме време понякога за него. Едно от нещата, което ме е учудвало винаги в България и което за жалост във времето започнахме по-малко да го правим, е каква професионална работа вършат непрофесионалисти. Голяма работа, която навън вършат само психоаналитиците, само 10 години назад или малко повече, вършиха съседи, вършиха близки, вършиха случайни познати. Тоест, ние сме емпатични, ние като народ сме вчувствяващи се, пукащи ни, не слагаме граница. Мисля, че това също ще ни помогне. Мислейки за другите, и аз виждам такива, виждам наши студенти, които искат да дадат плазма, виждам хора, които се интересуват какво е станало с другия, който е бил на леглото болен, или с лекари, или сестри, които са били болни. Бих препоръчал дарителство, т.е. то не е нужно да дариш пари, а да участваш в някаква кауза. Това са ценни неща. Помагат психиката ни да се отбремени от целия стрес. Добре, с това нашия разговор се налага да приключи. Една тема, по която може много да се разсъждава.
Надявам се отново да бъдете наш гост. Благодаря ви за това, че се отзовахте на поканата ни. А вие не забравяйте, че постоянното напрежение, съпътстващата умора и стресът променят качеството на живот. Освободете се от тях и се усмихнете. Останете с програмата на Movie TV. До скоро!